Здравейте! Днес в опитът на един новак ще ви покажа една хитринка, която може и да я знаете, но може и пък да ви изненадам, заради това реших да споделя с вас. Поводът отново е тази картичка, тъй като много трудно мога да си намеря подходящ картон за зелените. Опитвах и с дистрес мастила, но не мога да докарам точно този цвет. Примерно това е с дистрес направено, но не е точно каквото ми се иска. Изрязах си и от пералния картон, от бял, различни варианти, но реших, че тъй като е сватбена картичка и винаги отива нещо блестящо, че мога да експериментирам. И заради това опитах с топов ембосинг и резултатите са много интересни. Ето, примерно, това не съм много сигурна, че ми харесва, но идеята дойде от... Ето тук има, не знам доколко се вижда, листенцата са само покрай точно като с стампнати с едно с печат направени. И заради това реших да експериментирам. Този цвят се води Розе Gold, но не съм много сигурна дали ми харесва крайния резултат. Не е и лошо в никакъв случай. Нарочно съм ги правила на големи, с голям печат. Това е от този комплект на Stamperia Golden Harmony. Ето тази, тъй като там най-добре се вижда как ще изглежда отпечатъка. А и доста често съм го ползвала. Просто си срязвам отделни листа, както ми трябва. Примерно, ето това са долните две. Ето ги. И доста хубаво се използва при по-големи картички. При тази ще дойде много голямо, но примерно нещо такова. Тези също могат по-отделно или тези двете заедно. Тоест има различни комбинации, които могат да се използват и винаги започвам от този вариант. Така, следващото, което пробвах е дано да се вижда добре. Това е с Олграфската ембосинг пудра. Много ми е любима. Много я ползвам, въпреки това е много икономична. Като си ги изрежа, пак би било много интересно, тъй като тук съм сложила блестящ вуал. Мисля, че ще се получи добре. Много ми хареса този. Сега следващите две не знам кой ми харесва повече. Тук съм си ги надписала, за да не забравя. Винаги така правя, с кой цвят съм го правила. Това е с Gold. Отново на Ranger. Много красиво. Ето го. Не знам дали няма да е прекалено силно, но така или иначе харесвам. Аз обичам шаренкото. А това е с Marigold. Отново на Ranger Embossing пудрата. Като исках да ви обърна внимание, че след като си намастиля печата в Верса марка, винаги правя един отпечатък и втори. Тоест, с втория не е толкова силно се захваща пудрата и стои леко по-бледо. Ето този е първия и доста по-интензивен. Тук е леко по-блед. Разбира се, няма да е така идеален отпечатък. Тук малко съм го разминал, но като си ги изрязвам не ми пречи, ще си ги коригирам. Общо взето много ми хареса как се получи, затова си направих с различни големини. Ето примерно тези са от същата като голямото. Това е ето това. Тук са големите листа, ето тези. А от другия комплект, отново на Stamperia, това е от Timeless с Емилия Сараджа, моята любимка, са и тези двете малките. И си направих в трите цвята, които ми харесват. Както виждате, ползвам разни остатъци от листа. Но нека бе нови. И това, примерно, пак е с Marigold. Това е с златно. Това е Marigold. Някъде направих с холограм. Ето го. И тук не видях добре и съм стапнала два пъти едно върху друго, но ще си ги оправя или ще си направя още. Просто исках да пробвам различни варианти и според мен ще се получи
много интересно. Това е, което исках да споделя с вас. До следващия път. Благодаря!